Здравейте отново! Днес ще коментирам първото си състезание по бразилско джиу-джитсу. Може да се чуете какво е общото между бразилско джиу-джитсу и темите, които дискутираме тук в канала, които са фитнеса, движението и болешките. Реално, бразилско джиу-джитсу има славата на нещо, което със себе си носи доста контузии и болешки. Съвсем разбираемо, преди първото си състезание бях доста приясен от контузии и си представях как опонентите ми ще бъдат супер силни чудовища, които ще щупят тялото ми. Това, което стана в крайна сметка, е, че опонентите ми наистина бяха доста здрави и добре подготвени физически момчета. Все пак се оказа, че не съм толкова кекъв и не бях счупен. Това беше първата ми среща на турнира. Опонента ми беше много сериозно момче, изключително здрав, много добре подготвен физически и изглеждаше като печара, с който не бихте се бавили в дискотеката. Началото на матча показах, че не познавам правилата и дори не успях да пълна гарата като кучката, която съм. В крайна сметка успях да се справя с тази титанична задача. В първите минути от срещата, противникът ми хвърли всички възможни усилия, за да премине гарда ми. Както виждате, опонента ми е доста силен и тежък, а аз бях притеснен, защото това все пак е дебюта ми. В първите две минути от срещата се чувствах като Леонардо Ди Каприо, нападнат от мечка. В един момент позволих на противника ми да обгърне главата ми, което по принцип не е много идейно, но все пак не беше опасно в този момент и успях да се справя. Опонента ми опита гилотина, обаче аз реално знаех, че няма съществена опасност от нея, защото познавам позицията доста добре и знам, че ако усетя каквато и да е била опасност, просто ще легна на гърба си, както и стана. В първите минути от срещата и двамата не успяхме да постигнем абсолютно нищо. Разликата е, че опонента ми поне опитваше, а аз бях в шок. При някъде две оставащи минути успях по изключително глупав начин да подам кръка си на опонента, така че да опита ключ на кръка. Този ключ от кръка вече беше така по-опасен. Аз все пак го успях да го защитя достатъчно добре.
Мислех да стана и да опитам да извадя крака си, но тогава видях възможност, която нямаше как да пропусна. Преди този матч никога не бях изпълнявал това движение, но благодарение на късмета и адреналина успях да го направя сега. Протегнах се, хвана главата на противника ми и се набрах по нея. Това не само освободи крака ми, но успя ми донесе и горната позиция. Така записах първите и последните точки в този матч. До края на срещата противника ми опита още една гилотина, която също смятам, че не беше толкова опасна. Не мога да ви покажа завършка на матча, защото излезахме извън кадър. Все пак успях инфарктно да победа благодарение на късмета и уменията си. Това е вторият ми матч от състезанието. Опонента ми се казва Сами и тренира в Twisted Jiu-Jitsu. В този матч той показа едно доста добро ниво и направихме много интересен матч с няколко обръщания. В началото реших да опитам да се боря, въпреки че не съм достатъчно добър в тейкдауните, просто исках да спечеля някакво време. В първият момент, когато противника ми взе какъвто и да е било захват, аз направих най-грозният гард пул в историята на бразилското джиу-джитсу. Изключително ме е срам от това. Противникът ми опита гилотина, но тя нямаше как да стане от тази позиция, така че успях да го обърна. Беше ми доста трудно да извадя главата си. Все пак успях да извадя главата си, но излязохме извън кадър. Следващата задача беше да премина гарда му. Успях да лобутам нещата до преминаването на Half Guard. След това успях да залепя раменете му за земята. Да обърна тази му така, че я сочи на другата страна, не към мен. И леко по леко успях да премина гарда му. Опитах да се кача по-високо и да напредна позицията си, но допусна грешка и той успя да ме обърне. Thank you.
Все пак, аз отново успях да го обърна от Халфгард. В финалните секунди на срещата, противника ме опита още една гилотина, която този път не беше толкова далеч, но в момента, когато усещах повече напрежение, се изправях на крака и удължавах гръбнага си, което ми помагаше. Така успях да спечеля и втората среща, но това беше една пирова победа, защото за да стигна от тук се наложи да използвам доста от запасите си от енергия. Това е третата ми среща и финал в категорията. Тук вече съм толкова изморен, че се чудих изобщо дали да излизам за финала. Приятелят ми и колега Георги Ненов ме посъветва да изляза, но да играя максимално умно и консервативно. Пак дръпнах гард в началото. Имах не толкова лоша възможност за атака, но опонента ми ме заобиколи и ме принуди да направя костенухка. Противника ми опита ми вземе гърба, но успя да се измъкна. Така стигнахме до любимата ми позиция, Халфгард. Отново имах възможност за атака, но не успях да дръпна спусъка. Противникът ми успя да вземе контрол над раменете ми. С контрола над раменете успя да извади крака си и да премине гарда ми. Аз успях да избягам и от тази позиция, но нямах сили за повече. Даже това му даде възможност отново да премия гарда ми и да запише нови точки към актива си. До края на срещата не се случи нищо интересно. Така завърших втори в категорията си на Sofia Open. Това беше първото ми състезание по бразилско джиу-джитсу. Целта ми беше да отида и да надвия страха си, а все пак успя да завърша втори. При по-добра програма или по-добра тактика от моя страна, можеше да завърши първи. Какъв е извода? Изводът е, че светът не е толкова страшен, колкото е в главата ни и самите ние не сме безпомощни. Това беше от мен, ще се видим в следващото видео. Bye, have a great time!